броята е отворена. И броята е отворена. Аз съм само отворила. Те само коли малко след час искам да поснимам. Искам да снимам. Ето да снимам. Ама дръж много право. И не натискай никакви копчета, той сега снима. Само избираш какво да снимаш, мисля. Няма да натискаш копчета. Няма. То сега си снима. Сега си снимам. Моята телевизия. Това е моята телевизия, като моята там. Ето сега си снима колите. Снимам. Снимам колите. Нямам. Това ще я взема. Те там си плавят и я бабки ще видят колко дълго. То те там и сложат до биланчето. Я. Не там до коланта. Малко съм супила пациентчета. Съм супила пациентчета. Малко махни пецката. Добре, мисля.